Не е барнато, нищо. Жив лед. Лед. Пътна инфраструктура, само кинчите взимат. Ето. Кинчите не са минали изобщо да описачат. На 5 см сняг да не можеш да вървиш. Ненормална работа. България, за тебе те умряха. Как няма да минат пясък малко да хвърлят? Луга нещо. Гати идиотската държава. Ненормална държава. Майка му стара. На 5 см сняг. Седи си тук в гората, ако си нямаш работа.